Ето как се сглобява бремза за права машина. Взимаме пластинката, слагаме я, след което взимаме тази част. Тук имаме улей и улей на пластинката, в който трябва да влезне. Така. Стягаме това винче тук и след това слагаме едната пластина, втората, това, пружинката, и врътката. След което това трябва да се сложи и да се монтира на машината.